Сергей Станишев е гласувал за СЕТА, въпреки че БСП взе решение, че тримата им евродепутати да гласуват против търговското споразумение между Европейския съюз и Канада. Това показа протоколът от вота, който бе публикуван в сайта на Европейския парламент няколко часа, след като той даде зелена светлина на СЕТА. Вотът на Станишев, записан в протокола, предизвика бурни реакции у нас, именно защото е против партийната повеля на БСП. Социалистите отхвърлиха възможността техният бивш лидер наистина да не се е съобразил с решението им. Нещо повече, те нарекоха българските евродепутати, подкрепили споразумението между Европейския съюз и Канада, национални предатели. Искаме поименно списъка на българските предатели, подкрепили това споразумение. Питаме ги от чие име гласуваха за. Там ги е изпратил народа да представляват България и питаме кой точно от този български народ ги упълномощи да гласуват така. Не разглеждам възможност какво би станало, ако Сергей Станишев не би гласувал. Това наистина излезе като такава фалшива информация. Нашите делегати и четиримата са гласували против, така както е решението. Самият Станишев обяви във Фейсбук, че била допусната техническа грешка в първия протокол и в окончателния вариант на протокол от гласуването, вотът му вече щял да е против. Междувременно от ГЕРБ също коментираха темата. За истината, госпожо, лъжа е време. За тази истина, която умело се опитахте да прикриете с странна пресконференция, на която заявихте, че лидерът на ПЕС, Сергей Станишев, много се е объркал в гласуването за споразумението на Европейския съюз с СЕТА. Е, дали имате обяснение на факта, че може би господин Станишев не само не се е объркал, но вероятно не се е объркал и Джони Питела? Няколко часа по-късно вотът на Станишев наистина бе коригиран напротив. Истината е обаче, че евродепутатите могат да променят гласа си, тъй като може по погрешка да са упражнили грешен вот. Така че остава отворен въпросът дали Станишев наистина е гласувал против СЕТА.